Пачо. Така, давай. Давай така. Давай така. Давай, не бой. Десен малко. Десен. Добре. Може си караш сам малко влево, няма страшно да ходиш. То дига крак да препиква. Ако се включи блокаж. Блокаж включи да можеш да путаш. Направо баб, не, блокаж. За какво на този цимент това блокаж? Защото едната ще преврътна. Удари ли ръката да кормим? Така се чупат пръсти, да знаеш. Не, така е. Не беше ли връзал колани? Тя на глана не се държи. Колани трябва да държи, да не падаш на него. Давай така! Няма бе, давай така! Още може! Хайде, беги, изкараме ръка, хайде! Беги, изкарай! Само на задното се качи повече. Само на задното се качи повече. Защото не плъзга предница. А тя иначе е слич. слич. Отдаде като е заварена и леко го поднася. Ето да ви гледаш подирите, не първак само на задното. Тук виж. За този наклон. Тия градители, това осредата бе тия. Го държат на страничен наклон. А кой да се качи то наклона, а се това? Ако навия десен и му подаде газ, ще се обръни. Той на